Доста предизвикателно утро. Тръгваме към Маракеш, но полета беше овербукнат. Идеята беше да лета директно, но няма как да се случи. И сега летя през Варшава. Надявам се просто да стигна. Такава стресирана сутрин, че просто толкова много стрес. Не можах да спя, защото се притеснявах. Да. Надявам се просто да е всичко наред и да успея да стигна на време и да. Ето го първия полет. Пише, че гейтът е отворен. Да видим. Няма да сме с такъв самолет. Най-вероятно ще сме с малък. Но днес целта е по-скоро да стигнем, отколкото какви самолети с какви самолети летим. Така че първа спирка Варшава. Не започва зле годината. Надявам се и късмета с полетите също да е на наше разположение и страна. Отиваме на някъде. Май излизаме с че. Нека да видим. Да тръгваме. Така, аз за това пътуване не съм ви разказвал нищо, освен, че отивам към Мароко. Първия лег е Виена, Варшава, а втория е Варшава, Маракеш. И в Маракеш ни чака един гост на нашия така наречен влог. Така че да, очаквайте с нетърпение. За самолета няма какво да ви разказвам. Embraer, седалките са 2 на 2. Няма нищо не планирано. Кратък полет, няма и 1 час. Така че да, до след малко на Варшава. Любимите ми летища в Полша, в Варшава. Тук има доста сняг и вчера това, което се е случвало с самите полети, явно е точно заради това, защото да, има поне около 5-6 см. И сега тичам и се надявам да успея за следващия полет, защото просто ще откача. Добре, че самолетите са толкова добре свързани и на големите летища има система, в която им казват, че има хора, които сменят. Съответно, да. Бяха, слязох самолета, беше точно до борт контрола, т.е. граничен контрол. За буквално, не знам, може би 2 минути минах през тези електронните гейтове. И сега съм почти до гейта. Надяваме се да има място и да може да тръгнем спокойно. Сняг, лед, вятър, но отиваме сега най-накрая. Просто камък ми падна от сърцето, хора. Камък.
Maski tlenowe wypadną automatycznie nad Państwa głowami. Należy wówczas pozostać na miejscu, chwycić najbliższą maskę oraz pociągnąć ją do siebie, aby uaktywnić dopływ tlenu. Maską należy zakryć usta i nos. Elastyczną taśmę założyć za głowę i oddychać normalnie. Maskę należy założyć najpierw sobie, a następnie pomóc innym. Kamizelka ratunkowa znajduje się w kieszeni pod fotelem. W razie wodowania, na wyraźne polecenie załogi, należy wyjąć kamizelkę z opakowania. Закъсняваме вече час и половина. Това е най-ужасният път, най-ужасните ми полети ever. Аз просто наистина никога не съм имал толкова лош късмет. Безплатно в Лот. Там отзад идват с кафе, сокове, бири и така нататък, които ще дават безплатно. Ние вече летим. Нещата започват да се избистрят и да стават приятно. Boeing 373 Max. Хапна сандвича. Много хубав и удобен самолет и също ми прави впечатление, че това да дадат просто един комплиментари сандвич е доста, как да кажа, мило и отговорно за 4 часа и половина полет. Доста мило. Сега минахме след такова десертче и още чакаме кафето. Интересно. Сервис за толкова кратък полет. Значи гледам един филм, който се казва така. Жените и Леваме ла сесън и ни дадоха още една бира и още един сандвич. И в момента, както ви показах в тебе, летим над Алпите. Вече сигурно сме някъде над Франция. После каза, че се спускаме към Барселона, Валенсия, Малага и после влизаме в Марокко. Вече става около час и нещо, докато стигнем до Маракеш. Excited as fuck. Просто искам да пристигна. Така, иска да ви кажа, че такъв ден, като днес, ме кара да си да говоря и да всъщност да ви разкажа за няколко теми. Една от която е overbookването. Какво да правите, ако полета ви е overbookнат? Значи, ако не ви качат на борда поради някаква такава причина, че няма място, продали са повече билети, отколкото има и така нататък, авиокомпанията е длъжна да ви осигури транспорт до крайната ви дестинация. Аз днеска видях, че полетът от Виена е overbookнат, съответно минах през Варшава, после пък полета го дилейнаха, но затова, нали, закъсненията говорихме в предното видео, където ви обяснявах там за различните километри, пари, часове. Така че да. Освен това, аз днеска просто не знам какъв кръг съм, разбирате ли? Вчера вечерта си легнах и си казах, не, нали, лягам да си почивам, защото утре ме чака път. Може ли 36 човека да си изпуснат първия полет, на който аз, нали, знаех, че е overbookнат? 36 човека. Хората как си купуват билети и така просто да не се явяват.
Това е супер безотговорно. Поне си анулирай билета, смени го или направи нещо по въпроса. Не може така просто да... Не знам. Днеска просто се убедих, че хората нямат абсолютно никаква идея. И мога да разбера абсолютно защо има толкова много хора, които не знаят как трябва да се държат, какво трябва да правят, къде трябва да ходят и така нататък. Ето сега в този полет. Значи ние сме застанали 10 000 пъти, казаха и обясниха на един да не пие от неговия алкохол, който носи. В момента е пиян и хърка пред мене. В смисъл, защо хората го правят? Аз не мога да разбера, наистина, някакси не знам. И то го болеше нещо, те викаха пък парамедици. Разбирате, аз имах чувство, че този дилей просто първо беше, защото нещо се е счупило, после пък да ни разледявали, после за още нещо. И това са 2 часа и нещо дилей. Смисъл, аз в момента трябваше да чакам и да съм с моята приятелка, която седи на летището и ме чака. Ме знам, че ще го видиш това видео. Целувам тя милата цял ден стои там. Разбирате ли това? Тия дилейове и тия неща се случват точно заради това. И като кажат вали сняг, ами да, вали сняг, смисъл, ние сме в Европа, декември месец, януари, февруари, вали сняг, студене, смисъл, защо ни очудват тия неща? Как може да е всяка година, нали, както и в България, много пъти се казва, ами то вали сняг, дали си имате ни хвана неподготвени. Какво означава това? Аз не мога нещо да се хвана. Аз ли не съм вред, не знам. Но така де, при дилей и при... вече ви казах как да поискате обезщетение за всяка една компания в предното видео. Ако не сте гледали видеото, може да отидете да го видите. Относно misconnection и така нататък, също имате право, трябва да ви репутнат, по принцип е безплатно. Понеже аз пътувам с друг тип билет, днес трябваше да плата 100 евро отгоре. Съответно, да, много карърски ден в моя случай, но да. И така, it is what it is. Искам просто да стигна, да се видя с Мария, да пием по едно кафе, да поговорим и искам днеска да се наспя. Толкова ми е изморено. Адски ми е изморено. Не мога да ви го обясня. Но после, като гледаш видеото, ще видиш, че постоянно си мислех за нея. Постоянно си мислех за тебе. И седа и така и се притеснявам това момиче, стигнали, не стигнали, какво ще прави сега, че трябваше да ме чака 5 часа да стои като, нали, на летището. И то едно кафе ли да пиеш, второ ли, трето ли. Да, идеята беше да имаме 2 часа разминаване, тя да пристигне в 12, аз да пристигна в 2. Защото аз следях през Flight Radar нейния полет и видях, че е пристигнала към 11 и нещо, но също тя има някакво закъснение и също. Но аз се надявам наистина просто да пристигна, да се видим, да пием кафе, да си поговорим и да си починем и да се наспим, защото днеска аз вече усещам как издавам багаж. Така че до след малко при кацането, между другото дадоха ни по още един сандвич и още една бира. Това е нещо, което мен много ме изненадва в Лот. Адски добро обслужване и това, че дават храна, питиета, напитки, кафета и така нататък, просто вау. Отлично. Дадоха и сладки, на децата им раздадоха едни ранички с някакви интересни вътре детски неща. Адски супер сервис. Просто уникален. Хора, обаче пак започва да тресе някаква турбуленция, така че се връщам към седалката, за да не стане гав да падна тук в туалетната. И така, доскоро. Dear passengers, we have started our descent to our destination airport. Please throw your hand luggage under the seat in front of you or in the overhead compartment and take your seats. During landing, laptops and large electronic devices must be unplugged from onboard power sources and secured in your hand luggage. Най-накрая в Африка!
хора, дано. Ох, искам само да видя Мария, разбирате ли? В смисъл, след днескашния целият ден просто е нещо страшно. Аз просто не мога да повярвам, че съм в Мароко. А това момиче там после ще ви разкажа и за нея. Мароканска кока-кола зеро. Марокански хляб. Таджин с пилешко. Ето и чайчето. Ето я и Мария снима тука. Да, ясно. И африканската купа. Какво да ни е зле? Как да ни е зле? Как се пише това? Те...